Здравейте хора, днешното видео. Здравейте. Днешното видео ще играя Roblox, но както виждате, не е същата, която си мислите. Тук имам безкрайни Roblox. Както знаете. Вие често играете тази игра, сигурно. Както виждате, всичко е тук променено. Не е като другата. Тук е най-страхотното нещо. Винаги сте направили клипове в тази игра. Какво? Бе? Не. И вижте по колко дърва ми дадат. По 7. И по 7 ми дахваха. Хора, ако е на оня, му дам първия си нут. Знаете ли какво ще ми даде? 9 милиона такова. Как беше чест да си слага нещата. 9 милиарда и 5 милиарда и 800 сигурно. Както знаете, тук тази игра е напълно готина. Натискам един бутон и сега отивам в сцената си. Да видя какво имам там. Закупене. Къде ми е сцената? Хора, няма я моята сейна. Изчезна тя до Коледа сейната. Не. Дам да не изчезне. Първото нещо е. Тук е. За първи път го виждам, хора. Не знам какво ще се случи. Абе хора, не си ли прилича това? Добре, това ще го взема за приятеля си. Това ще го взема за приятеля си, сигурно. Това ще се го взема за приятеля си, да си го пази. Здраве. И това пак сигурно пак